Напоследък забелязах колко красиво изглежда тази мини аквариумна декорация на тема Спонж Боб. Но първо, ако вярвате в Аллах, който създаде мюсюлманите безупречно, харесайте това видео, абонирайте се и оставете сърце за нашия Господ в коментарите. Днес ще направя мини аквариум на тема Спонж Боб за моите малки тревни рибки и голямото количество раци от шелници. Първо подготвяме малък аквариум с размери 25-25. За да можем лесно да наблюдаваме аквариума, първо поставяме осветлението и го включваме. След това преминаваме към добавяне на пясък. С помощта на малък съд бавно изсипваме пясъка в аквариума и го изравняваме добре. В този проект използваме малък вътрешен филтър, който скриваме в ананасовата къща на Спонж Боб. За темата на Спонж Боб, ресторантът на господин Рак трябва да е там. Поставяме го отстрани. След това добавяме фигурки на Спонж Боб и господин Рак към декорацията. След като декорацията е завършена, бавно добавяме предварително подготвената солена вода. Във водата поставяме 2 вулканични камъка. Тези камъни не само създават полезни бактерии, но и предоставят място за катерене на раците от шелници. Тъй като камъните леко покриват ресторанта на господин Рак, го преместваме малко. В празното място в средата добавяме голяма фигура на Охлюв. И сега идва ред на нашия главен герой, малкия Немо. За да привлека клиенти в ресторанта на господин Рак, добавям раците от шелници. Накрая добавям малка синя рибка, за да завърша декорацията. Ето го, моят мини аквариум на тема Спонж Боб. Какво мислите? Как изглежда?